тези 1000, може да кажем и 10 000%, де-факто все още нищо нямаме черно на бяло. Почти нищо черно на бяло, с малки така изключения, които бяха направени от посока Ревитуса, т.е. от гръцката част, да може да бъде внасян макар и ограничени количества природен газ. Това се изчерпва диверсификацията в тези 1000%. Така че нали, вече не трябва да се впечатляваме от помпозното говорене в тази посока. Забелязахте ли при откриването на интерконектора от Ципрас и от Борисов, в писмото на американския посланник в София имаше едно такова дипломатически намек, че трябва доста по-бързо и последователно да се прави всичко възможно за интерконектор и за диверсификация? Ами да, на практика е точно така, защото много говорене, но малко действие в тази посока. И нали, сам виждате, когато става въпрос за интерконектора, как са серия от обжалвания, прави се всичко възможно така да бъдат стопирани нещата. И когато говорим за Турски поток, как изведнъж всичко става много експресно, много бързо, което е така индикация, че има различно отношение към двата проекта. Нека така да го наречем. Сега детайлите и причините е много дълъг разговор. Ако трябва да обобщите по отношение на Турски поток 2, защото всъщност това, което се маскира като разширение на газопреносната мрежа на България, е нищо друго, освен Турски поток 2. Отпадна този, го наречем, арабски консорциум с водеща саудитска фирма в полза на втория в класирането, един друг консорциум, в който е интересно, че има фирма, свързана с Русия. По-скоро тази фирма, която е свързана с Русия, тя ще бъде доставчик на тръбите. Но в същото време тази фирма, тя е под санкциите от щатите. И ще бъде много любопитно как точно ще бъде така направен този процес с доставките. Тъй като водещата компания в този консорциум е италианската Bonatti, която стои много сериозно на пазара и така, доколкото познавам, имам претенции, че достатъчно добре познавам нефтения бранш като цяло, аз не смятам, че тази компания ще си позволи да поема някакви рискове в тази посока. Тоест, доставчик на тези тръби да бъде компания, която е под санкции, защото влизайки в една такава комбинация, те ще бъдат, разбира се, и аз не мисля, че има нефтена компания по света, която би си позволила едно такова нещо. Тогава какво така, става? Италианците ще заменят руснаците или ще се отида към третия в класирането, ако има такъв, дори не знам. Не, то няма трети, защото те беха декласирани преди това и беха оставени двете компании. И тогава какво става? Ами тогава проектът отива на трупчета, образно казано, и така процедурата се повтаря. Като Южен поток, спомняте ли си Марси Рийс, тогавашната посланничка на Съединените щати в Русия, написа едно писмо така до обществеността и каза: имайте предвид, че който работи с Тимченко, това беше олигарх, руски олигарх по повод на Южен поток, ще така получи всичките грамотевици на американските санкции. Повтаря се едно към едно. Ами, вижте, те това знаят. Кои? Нашите хора това знаят. Те да влизат в комбинация с руски компании, където така обратната възвръщаемост е гарантирана, нека така да го наречем. И от тази позиция се прави всичко възможно нещата да бъдат водени в тази посока. Без да си дават сметка, че това от една страна върху имиджа на България като цяло, от друга страна върху имиджа на държавната компания, в случая Булгартрансгаз. Но за тези хора няма никакво значение тези негативни елементи, които се трупат върху така или иначе имиджа и на държавата, и на компанията. Важно е да бъдат реализирани
тези древнички цели, които те си поставили. Нямам друг прочит просто на нещата. Няма друго обяснение. Беше ясно от самото начало, че саудитската компания много трудно ще реализира този проект. Виждаме, че сега какви са точно причините за отказа им, за забавянето на документите пред съветците си. Значи, има нещо гнило в цялата история. Вие го казахте в това студио. Вие казахте абсурд е. Или, ако не се лъжа, да, или вие, или Христо Казанджия, да. Но и той потвърди. Да. Много добре. Казахте абсурд е в началото на 2020 година да има изграден, макар и от, примерно, от Ботевград до сръбската граница участък. Ето, оказа се, че е така. Сега вече не се говори за този участък. Нали? В новото споразумение, което с Тория ще бъде, се говори за 615 дни. Първата част тя не се коментира, а де-факто тя е важната и тя има по-голям шанс да бъде реализирана, тъй като... Коя е първата част? Първата част е точно от някъде около Ботевград или след София да бъде продължен газопровода до сръбската граница, така че да може до там да се ползва националната газопреносна система и само разширението, т.е. удължението, за да може бъде изпълнена договорката за пренос на газ посока Сърбия. А втората Защото част... Защото имаше едни неустойки с руснаците. Има неустойки с руснаците, да. Точно така. И това е нещото, което така съм убеден, че ще бъдат хвърлени усилия в тази посока да бъде изграден този участък. А оттам насетне дублиращия, т.е. от... Разширението на газопреносната мрежа. Да, тя отива така в... Може ли целият този маневр, както казваше на времето другаря Тодор Живков, да заблуди американците? Защото они много се правят сравнения между Северен поток 2 и Турски поток 2 през България. В никакъв случай. Вижте, нещата са кристално ясни. Така... Не мисля, че е тайна. Аз имах един неформален разговор съвсем случайно с един американец, който на него беше ясно абсолютно всичко. Което не бих казал, че е изненадващо дори, защото той каза, ние за това отидахме в Будапеща, а не дойдохме в София. Тъй като няма никакво значение какво ще се случва по трасето, важно е крайната дестинация, която е... Защо са отишли в Будапеща, не разбрах. За да предупредят унгарците, че максималният капацитет, който те могат да предложат на Газпром, да е 50% от общия капацитет на тръбата. И с това нещо се слага точка. Назад по трасето те изобщо не ги интересува какво ще се случва. Накрая, само с едно изречение, това повишаване на цените... парно, природен газ, ток. Какво показва за енергетиката? Наистина с едно изречение. Искам да кажа, че има вероятност с 0,8% дори природния газ да падне, тъй като 5% от падне газа... Или да падне, тъй като 5% от консумацията, годишната консумация, тя така доставена на по-ниска цена за газохранилището в Чирен. И това ще рефлектира изобщо за следващите 3 месечия с една единствена цел да бъде така облегчен до известна степен повишението на тока и парното, тъй като тока ще бъде 3,4 или 3,5%, парното в някои тецове ще стигне до 17%.